Как бе? Система. Те ден с лимонада. Ето, има ли някой? Фенерче трябва му светнете на такова. Че тук да видя къде е това. Как бе? Третия. Него е главният майстор. Ама трябва да такова. Менгиметр. Дай менгиметр. Дай да го избиеме това. Здрасти. На ротния. Трябва да се отчетеме. Ево бе, бръкни ми от джоба. Цигарките. Абе, те Дай да цигари. запалим една цигарка. Не видиш къде потроши стеремо. Вътре някъде трябва да има и такова, и запалка. Благодарим. Това до вечера ще го качим в форума, нали се широтния. Сега като ви как сме щупили мотор. Чай да не вънка да снимам това. На ради е готов. И на главния майстор мотора. И на главния пияч. Това за ротния клип ще правим. Жив и здрав. Не, той не е за път. Само АТВ 420. Имам декап. Да, ама те буквите има значение. Джеспорт. Ей си, нещо с силици. Само кап. Това е, да, вида на... Долу, иди в мазата да вземи капа. Айде, дух. Да, бе, ще духам аз. Това е те ден, втори ден. Втори ден. Купих го за 21-2 евро от една бензиностанция. Я на ротния махни. И же ще го питам. Валка, на ротния нещо ще кажеш. Той не ми се обажда, няма да му кажем нищо. Ало, лошо рот не ми звъне вчера, аз го забравих. Чакай. Само ме Има, достатъчно. До вечера у форума ще си го види. Ще го види, аз нямам батерия. Важно е шишето. Носиме такова. Абе, кой ми пие бир? Ти е бирт. В него е. Пие. Да, тая е твоята, Рения донесе. Тя па толкова. Тя по-малко, бе. Ще ти сипа малко.